И здравейте хора, добре дошли в каналът на Буркан VM. Днес ще ви покажа как да си направим леп браузър с помощта на App Inventor. За целта първо влизаме в App Inventor. Ако за първи път влизате, трябва да ви излезе Welcome to App Inventor, или натискаме Start a Blank Project, или натискаме Close, New Project и проекта ще се казва браузър. Така, натискаме OK. Тук ни показва, че зарежда. Първото нещо, което трябва да си добавим е картинките, с които самото приложение ще изглежда много по-добре. Тези картинки след малко ще ви каза какво ще трябва. Сега нека да ги плътнем. Първото и най-важно нещо, трябва да си добавим LabView. Ето, излизаме. Така трябва да, като home URL трябва да бъде google.com. Тоест, като натиснем началото да ни отваря Google и от Google разтърсим каквото искаме. Така след това добавяме horizontal arrangement, за да имаме по този начин да са разположени бутоните хоризонтално. Слагаме го. След това махаме цвета да стане прозрачно. Така слагаме едното бутонче, слагаме другото. Така първия бутон, нека да го кръстим Reload. Така следващото да го кръстим Home. Home, ето така. След това да сложим снимка на бутоните, пак казвам, за да е по-хубаво. Първо махаме текста в бутона, защото стане много грозно. След това правим height да е 35 пиксела и width да е 35 пиксела. След това слагам снимката. Reload. Следващото изображение. Махаме пак текста. Height 35 пиксела. 35 пиксела. Width също 35 пиксела. Слагаме си картинката. Ето, вече имаме първите стъпки. След това слагаме един лейбъл, т.е. текст, който да ни показва адреса на самата страница. Ако не можете да го сложите точно в края, слагате го по средата, след това си го местите. Ето така. След това тук махаме текста, защото ще има адреса. Тук да го направим на примерно 17 текста. Да видим как ще изглежда. Добре, на 17 текста сигурно ще е долу-горе добре. Вие можете да го направите както искате. Аз просто сега показвам по мой вкус как би изглеждал. Така като това ще е URL, адреса т.е. на самата страница. Тук пропуснах да кажа, че приложението, за да изглежда по-добре, да махнем титлата. Ето, така мисля, че ще е много по-добре. След това отиваме в групата Blocks. Така. И when screen 1 initialize, т.е. когато отидем на screen 1, тогава да кажем на леб визуатора
да иде на началната страница, която сме му задали да бъде google.com. Така, след това if reload clicked, т.е. когато копчето за презареждане на страницата, ето това, вижте горе, тогава трябва да кажем на леп визуатора да презареди страницата, ето. Така. След това да сложим set URL текст то и тук му даваме, че URL-а трябва да бъде URL-а на страницата. Ето current URL. Така. След това да програмираме и трябва това също бокче да се добави и за скрина, но не само когато се презареди страницата. Така и за финал да добавим, когато Home бутона е натиснат, тогава да отива в началото. Така, ето още един пример, по който може да разберем, че App Inventor е много лесен за използване. Първото, нямаме реклами, поддържа се ударения. Второто с някъде 10 реда код и съвсем малко дизайн, направихме цял един леп браузър. По този начин трябва да изглежда и самият браузър. И в някои следващите видеа ще ви покажа вече как да тестваме самите приложения, на кои устройства може да го правим това нещо, как да ги изтеглим на устройствата и така нататък. Но това в следващите видеа. Аз ви бях обещал, че в следващото видео на App Inventor ще ви т.е. в това видео трябваше да ви покажа как да си тестваме и да си теглим приложенията на телефона, обаче сега нямам възможност, затова ще го покажа това нещо в някои от следващите видеа. И това беше всичко от мен. Не забравяйте да харесате видеото, за да ме подкрепите. Надявам се да съм ви бил полезен. Очаквайте скоро още по-забавни видеа. Започваме с най-лесните, скоро ще правим още по-трудни, но сега като за начинаещи, това е подходящо. И чао!